Днес Велико Търново бе домакин на националното Road Show «Пътят към твоя успех» на Асоциацията за иновации, бизнес, услуги и технологии. То се организира с подкрепата на кмета Даниел Панов и в партньорство с Общината и Велико Търновския университет «Свети Свети Кирил и Методий». Гостуването на Асоциацията започна с кръгла маса с представители на местните власти, на която бяха дискутирани факторите и мерките, с които на локално ниво да бъде оптимизирано привличането на нови инвестиции за създаването на благоприятна бизнес среда за развитие на сектора. След това програмата продължи в голямата зала на община Велико Търново с срещи с местни таланти. Учениците и студентите от града можеха да се запознаят с развитието на високотехнологичната индустрия у нас и с кариерните възможности, които тя предлага. В Търново работят някъде над 90 компании в IT-технологите и IT-сектора. Също така бяха запознати с новия бизнес център, който ще отваря, може би началото на лятото. Популяризирането на работата от home office и най-вече с компаниите, които имахме също среща, да направим такива срещи с младите хора, да се популяризират също и с кариерния център, с университета, за да може, нали, да са информирани децата, първо какво да запишат, да учат след като завършат средното си образование и след това вече, завършвайки университета, да се реализират по някакъв начин. Най-напред да ви кажа, че съм много доволен от тая среща с фирмите, които дойдоха. Ние с господин Панов се опитахме да разкажем за това какви са обстоятелствата в общината и в университета. Какви са нашите възможности? Чухме и техните възможности, защото много е важно някъде да се срещнем. Да чуем от какво имат нуждате и да видим какво предлагаме ние. И мисля, че ползите са двупосочни. Първо да чуем от тях каква квалификация искат и какви специалисти им трябват, какво трябва да направим за популяризиране на тези работни места. Второ, това нещо да бъде полезно и за нас, да насочим нашите студенти да търсят активно работа, да се информират конкретно за работни места. Мисля, че едни такива срещи с работодателите и с фирмите ще бъдат много полезни за ориентацията на нашите студенти. Ако е необходимо за нови специалности, ако трябва да бъдат по-активни и да влязат в учебните планове и програми като преподаватели и като хора от практиката, и това можем да направим. Тоест, възможности има, важно е да срещнем двете страни и затова сме тук на тая маса. Мисля, че срещата е много полезна. Трябва да си сътрудничим, трябва да направим така, че да бъдат активни студентите. И учениците, разбира се, сега ще бъде другата среща с учениците, тях не сме ги чули. Но това, което можем да направим, колкото до помещенията, ето в центъра, пети корпус, предложих го веднага. Място има колкото искате, абсолютният център на Търно. И не е добре да стои така. За втора поредна година гостуваме в Велико Търново, защото това е един от градовете с голям потенциал за развитие на индустрията ни. Установените вече добри партньорства с Общината и Велико Търновския университет са правилните стъпки за привличането на високотехнологичен бизнес в града. Това, което ние като асоциация правим, обединяваме компании в тази сфера, не само не аутсорсинг, както така всички го знаем като термин. Това са компании, които се занимават с високи технологии, иновации, аутсорсинг и най-различни профили, които ние като индустрия търсим. Защо дойдохме в Велико Търново? Това е част от една наша инициатива на така наречената децентрализация. Ние много искаме да популяризираме индустрията в различни градове и части на страната. Търново е град с според наш чудесен потенциал за развитие на кадри, за развитие на индустрията и експанзия на индустрията в Велико Търново. Основно заради бройката студенти, както казахме, е впечатляваща, които излизат от университети, учениците, които излизат от училищата. Има училища профилирани и специалности в университета, които са релевантни на търсенето в нашата индустрия. И затова тук целта ни е да разкажем на хората от Велико Търново и региона
Защо нашата индустрия е добър работодател? Асоциацията е независима организация, която обединява едни от най-големите български и международни компании в сферата на изнесените бизнес-услуги и технологиите.